Да. Как се казва? Голямата пещера. Вземали сме този път и фенер, че миналия път дойдехме без нищо. Логика. И така си обичам. И това е. Ето какво е. Яко нещо. Ще видиме. Ниче пропадаме. Влизахме един път със светлина от телефони. Първия път като го намерихме. Ама не видяхме нищо. Втория път дойдехме. Пак без нищо. Ето къде же. Има стъпки. Идвала някой скоро. Миналата седмица. Те големи обуща. Може и моите да са. И така. Така. Тук има нещо като гнездо. Гнезденце. И така. Абе, ние сме идвали, ама тук надолу не сме слизали. Смисъл? Що? Нали имаше някакъв код? Не задържаш двата бутона да беше там, какво беше? Съмнявам се. Това му се казва голямата пещера. Не сме я разглеждали обстойно. Светна ли? Супер. Там има някакво продълженице. Сега ще разгледам, видим. Идваш? Вече верно ли голям? Ние ония път с телефоните така на куца работа дойде. Да. Доста е добра. Ще видим повече информация. Не знам. Тук са. Скърцат. Да. Па не им свети. Първият път като идвахме имаше много прилепи. Като цяло. Да. Много яко. И... Между другото ти кажем няма ли? Яко. Не ги виждам прилепите. Нема? Нема. Тук е празно, никъде няма. Кое? Има малко прилепчета там.
Да, ма не им свети. Интересно, че големите прилипи ги няма. Охо. Че тя продължава, бе. Накацах се. Опа! Изкребе малко. Много бързи движения правилно. Трябва да снимам. Да гледам къде си тъпвам. Как се пазара? О, имаме опит с парзаленото. Тук има прилепчи, ви гледай. Не са какво ще. Душило се. Не са по-бавно. Има кал. Не мога да видим тук. Тук надолу има някакво дупче. И тук нагоре задънва и това. Толкова ли? Толкова. Това. Нищо да пак влезнахме до тук, преди да влезахме изобщо. Преди нямахме светлина. Да. Но евентуално там надолу. Ако се копне малко, може и да се пооткрие нещо. А това тук е някакво гнездо, най-вероятно. Отгоре. Не знам дали е гнездо или е просто такова. Като мухъл, може. Може и гнездо да е. Виждам, че имат тревички такива. Той нагоре има дупка, скъл. Нагоре има дупка. Не знам да ти гледаш. И ми е там нагоре. И мен ми се стори, че задънва там. Не знам, да ми се струва, че има дупка нагоре. Обаче е много тесно. Тесно? И много кално. Абе, кълта мога да се преживява. Аз ще съм прилича на племни. Да. Сериозно? С такова. Скраваш като той само. Не е невъзможно. Как не е невъзможно, да не може да го прави? Не знам, мен ми е интересно къде са прилепите, да имаше страшно много. Те дали мигрират или? По-скоро са в размножителен период. Добре, ама ги няма. Има малки. Има малки. Трябва да се дойде да се копне тук натам надолу. Дали трябва да се копне? Па да се поразшири, мога продължава. Не съм сигурен. Комари доста, още спящи. Да. И те са в размножителен период. И ние сме в размножителен период. И ние ли сме? Като комари. Вече се подхлъзнем. Ще ти свети. Аз си светим.
Ама не знам яка пещерата, смисъл. Хубаво. Не е нещо изключително огромно, но е доста добра. Идваш ли? Все пак ние тук в нашия регион не може да се похвалиме с много пещери. А? Да. Вчера се заврехме в една друга пещера с някакви ненормални паяци. Големи. Те от тук се проврех. Това е много яко. Образование. Като цяло няма да никъде много проблема. Като дължина не е проучвано. Влиза слънчев лъч през дупката. Много яко. Ей, тук има. Ей, там горе има някаква интересна лодка. Знам дали се вижда точно трънчо. И така. Като от пиче. И... входче, към си беше от прозорче. Долу е село Илия. Това не е къде? Към вечер. Там е спа? Не, не обещам да дехнем селото. Не говорим от върха, там е къде не знам. Не съм наясно. Мога прощени да разбера. Така да О, ветровито е. Така изглежда. Отдолу пещерното небе, погледнато отгоре. Това е. Там другата дупчица, не знам какво е. То не е и тук къде. Не знам какво е. Нещо. Някой ако знае може да каже.